Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа моите нови придобивки, които съм си купила преди 1-2-3 дни най-много. Нещата този път не са само козметични, има и други неща и се надявам да ви бъде интересно. И ако ви е интересно, продължайте да гледате и няма какво друго да кажа. За да не става прекалено дълго видеото, ще започвам без излишни приказки. Гледайте! Така, първото нещо, което закупих закупих се го вчера. Ето това нещо с моята буква. Понеже от училище ходихме на екскурзия в Габрово, ходихме на Етара и оттам се го закупих. Това е моята буква, буквата А, защото се казвам Адриана. И затова реших да се закупя. Все пак моята буква имаше с всички букви. Ето как изглежда. Това е нещо като дървено. Самата буква и много ми харесва как изглежда. Ето това тук е черно. И ето как изглежда. 2 лева е. Сега ще видите как стои. Ето как стои. Може да се носи с всякаква блуза. И нямах нещо с моята буква и много ми хареса, когато видях. И затова реших се го купя. Много е красиво. И ще си го нося. Съборих го. Съжалявам. Така, нататък второто нещо, което си купих, беше това много сладко телдбоче, което всъщност му прилича на нещо като прасенце, хипопотам. Ето така изглежда главичката му. Тук има жълти и светло-сини кръгчета. Всъщност цветът му е тъмно син, такъв син цвет, но трябваше за училище. Ето как изглежда и тук отстрани. Вътре е пълно с такива неща, като щрапните. И да, хареса ми ето това, как изглежда и е много сладко. Затова реших да се го купила, няма помня точно цената, колко беше, около 3 лева някъде. Така, следващото нещо, което си купих, беше ето този лак на Perfect, който ви показах в миналия ми клип, моите лакове. И ви казах, че ми е нова придобивка, ще го видите в такъв клип, нови придобивки. Ето го и него на Perfect. Заздравител за ногти, производител Виан, град София, улица 500 номер 1, телефонът има. Ето тук. Може да прочетете много за да трепе ръката си, но съжалявам няма как. Да, ето как изглежда този за здрави ногти, против чупене, много ми харесва. Ръстът е много икономичен, виждате, нов е, закупен е преди 1-2 дни, 2. И ползване няколко пъти, една седмица дори, и вижте колко малко е изхабено. Както виждате, този е прозрачен цвят, няма никакъв цвят. И да, и други хора го хвалят, затова ще се го купя и наистина на мен ми харесва. Всъщност той се нанася отдолу върху ногите, отгоре може да сложите друг цвят, както решите. Ето го, харесва ми. Не помня точно цената му. Ето го. Така, четвъртото нещо, което закупих, беше ето този дезодорант, който всъщност не ми хареса. И отначало исках да кажа, че нещата, които съм закупила, не са толкова много, но просто реших да ви ги покажа. Който е на марката Pure Blanca. Ето тук я пише. Не съм сигурна дали я произнасям правилно, защото я пише на английски, много не мога да чета на английски, така че ако съм сгрешила, се извинявам. Ето тук, ако някой се интересува, може да си я прочете и тук я пише. Момент ще блести. Този е 100 мл. Ето как изглежда. Ето такъв прозрачен цвят. Няма цвят, прозрачен, виждате.
Но не ми хареса, защото когато пробвах да пръсна, се оля цялото шише и ръцете ми, явно пръскалото не е било добро, но както и да е. Ще видя, трябва да го използвам все пак, ако ще да го подаря на някой. И не съм пробвала до сега нищо на тази марка, но няма и да си купя, защото не ми хареса. Ароматът му не е лош, но е много силен аромат. И когато сте напръскани пъти с него, ще ви тежи някакси. На някой би му харесал, но мен много не ми харесва. Не е лош ароматът, но е много силен. И добре, че по нея има ето такова капаче, ето как изглежда. Ето такова капаче, на което се слага. И да, ще го използвам. Понеже си го закупих, защото нямах някакъв дезодорант. Ето как изглежда. Не лош. Така, следващото нещо, което закупих, беше ето това, този руж, който всъщност прилича на лак за ногти, но всъщност е руж. Той е. Ето тук трябва да пише на каква марка, не пише. Ето отзад пише нещо, то не е на български език. И ето как изглежда, прилича на лак, но все пак е руж. Цветът му е много красив, наистина розов с блестящи частици, нежен е много. Всъщност на камерата се вижда по-различно, отколкото всъщност е много хубав цвят. Сега ще го отворя да видите и четчицата. Ето как изглежда самата четка. Ето го и шленцето. Не е лош цветът. Красив е, но просто на камерата не се вижда хубаво, а и когато се разнесе става много хубав цвят и много ми харесва. Ето така. Също няма руж, затова се го закупих. Ми харесва. Също нещо, което просто не съм си го закупила с пари, но реших да ви го покажа. Откъснах се го от градината. Една мумина сълза, която всъщност ще натопим във вода. Ето как гледат цветенцата. Много са нежни, наистина, както виждате. Адски са нежни и красиви. Тук има пъпчета, които трябва да разцъфнат. Наистина адски красиви и нежни. И така изглежда. Просто миризмата е просто уникална. Нещо уникално. Много е красива и нежна и да. Харесва ми. Нещото, което си купих вчера от екскурзията отново, ето този магнит от Етера. Ето тук пише не е на български, пише Етер. С червените букви. Ето как гледа отзад. В принцип гледах магнита отзад да е с по-голямо, ето такова червено. Такъв беше си взема. Цената му беше 3 лева. Ефтин е. И е много красива картината, вижте. Много е красива, наистина много ми допадна, отстрани има такова малко прозрачно и много ми харесва този магнит. Не мога някъде да ви покажа как седи залепен. Освен на хладилника, но няма ходя до хладилника. Харесва ми този магнит, много е красив. И последното нещо, което адски съм радостна и адски много исках да си купя, е балсам за устни, понеже моят балсам за устни свърши, а това е необяснимо готино. Това е балсам на Baby Lips, който страшно много исках. Всъщност Антония тя е на страхотна влогърка, много ги хваляше тези балсами и затова аз реших да се го купя. Той всъщност е марков. Цената му беше 4,50, 5 лева. Малко е скъпичък, но все пак харесва този на марката Maybelline. И Baby Lips, ето тук пише Baby Lips. Много е красив, не съм много време исках да го пробвам, много се радвам, че най-после го имах, без значение колко му е цената. Ето как изглежда, тук е такъв син конциран. Ето как изглежда капачката на букви шарени. Всъщност гледах балсама вътре да е
безцветен, защото имаше и много други балсами на тази серия, много различни на външен вид. Този вътре е прозрачен. Ето как изглежда цветът. Беше просто уникално. Много беше. Ще сложа. Не съм хидратирал устните. Това е може би най-готин балсам, който съм имала. Ето се вижда, че е прозрачен и е много готин. И да. Сега ще ви покажа всичко, което си закупих. Първото нещо, което си закупих, съжалявам, просто го изтървах. Ето това герданче с моята буква. Второто нещо е това много сладко, извинявам се, телботче. Така, третото нещо ето този дезодорант. Ето този лак на Perfect. Четвъртото нещо е ето този бруш. Момината сълза. Ето този магнит и нещо, което съм най-щастлива, че скупих, беше балсамът и затова го оставих за накрая. Наистина, според мен съм си купила много хубави неща и се струваше да си ги купя. Надявам се и на вас да ви харесват нещата, които съм си закупила. Сега ще ги видите, ето тук ще ги сложа всичките. Ето тук магнитът, рушът, лакът на Perfect, дезодорантът, балсамата Baby Lips, телботчето и това нещо с моята буква. Само да ги дръпна. И да, това е клипът. Няма какво друго да ви казвам. Мисля, че знае вече какво да правите. Ако ви е харесал клипът, дайте палец нагоре, харесайте го и се абонирайте за моят канал, моля ви. Абонирайте се и да. Харесайте, абонирайте се и да. Очаквайте още видео от мен. Ако ви е харесал клипът, харесайте и се абонирайте. До скоро, чао!